Заповядайте. Кой ще говори от вас? Мендър. Аз започна. В момента в Народното събрание се приема закона за държавния бюджет. Преди да дойдем тук на тази среща, с мое предложение се направи промяна в закона за държавния бюджет, така, защото 71 милиона и половина от централния бюджет да са прехвърлени по бюджета на Министерството на труда и социалната политика в политика за хора с увреждания, където сумата е със 150 милиона повече от миналата година и достига вече над 463 милиона за политика хора с увреждания. Тази година приемаме бюджета на Министерство на труда и социалната политика с над 1 милиард и 360 милиона общ бюджет, целият фокусиран върху социалната сфера. Така че с тази промяна правим видими за всички тези 150 милиона, които са отделени за хората с увреждания и които, част от които ще бъдат и гаранция за изпълнение на закона за личната помощ, а другата част на закона за хората с увреждания. Така че ангажимента, който бяхме поели, а именно за повече средства през 2019 година за подпомагане на хората с увреждания, вече са факт гласувани от Народното събрание. Днес имахме среща с майките по тази тема. Те се притесняваха, че тези пари, които се прехвърлят в Министерство на труда и социалната политика, няма да бъдат достатъчни, за да осигурят изпълнението на закона за личната помощ. Но трябва ясно и категорично да кажем, че той ще се въвежда поетапно и пари ще има, защото там е важно да се разпишат текстове за начина, по който ще се изчислява тази помощ, оценката, която, личната оценка, която ще се прави на всеки нуждаещ се. И в крайна сметка, от този бюджет на Министерство на труда и социалната политика, повтарям още един път, над 1 милиард 360 милиона, има достатъчно пари, за да се покрият тези разходи, тези възможности, които този закон дава. Сега е изключително важно да се фокусираме върху приключването и приемането окончателно на двата закона. Надявам се, че след така последни уточнения, които и днес коментирахме с майките и утре ще продължим да коментираме, в петък Социалната комисия ще може окончателно да ги приеме и следващата седмица Народното събрание да ги приеме в зала. Добавяйте, който от вас. Вера Иванова съм, майка на тези с увреждане, представител на системата Ни убива и един от организаторите на протестите. Това, което се случи вчера в социалната комисия, имаше промяна между първо и второ четене на много основни текстове, касаещи финансирането и съществуването на закона за личната помощ. Имаме уверението, че те ще се преразгледат още утре. И в петък ще се прави извънредно заседание, ще се гласуват наново с текстовете, които са били в началото и с подобрени такива, за да е факт закона за личната помощ. От тези 150 милиона, те са всъщност много пари за социална политика. Ние винаги сме го казвали, че да, парите са много, но проблема е, че те не се разпределят правилно. Надявам се, че след днешната среща вече съвсем ясно, че основният проблем е ТЕЛК, и тъй като тези пари отиват за финансиране на всеки един човек с ТЕЛК, затова се губят в пространството. И докато парите се насочват според степен и процент от ТЕЛК, това ще бъде така, но ние много скоро се надяваме да има основна реформа, която да започне от системата ТЕЛК, тогава всичко ще е справедливо и тогава може да кажем, че вече сме с една огромна крачка напред към правата и реформата и защитата на хората с увреждане. Да получат според индивидуалните оценки и потребности, а не според ТЕЛК. Ами утре отново ще бъдат преразгледани текстовете и в петък ще бъдат гласувани отново в комисията. Тогава вече в петък ние ще видим окончателни за втори път текстове. С господин премиер? Да, защото имаме уверението, че започва промяна и реформа в ТЕЛК, за да се реши веднъж за винаги проблемите на всичките хора с увреждане.
Зависи какво се гласува в петък. А още окончателното, дали ще има протести, зависи от крайния резултат от второто гласуване в Народното събрание, което ще бъде сигурно след една седмица. От това зависят протестите. Протеста пред палаткови лагер пред Народното събрание продължава до гласуването, но и в текстове, в които трябва да бъдат. Друг? Така, първо благодаря за срещата, макар че беше доста припряно. От една страна хората с увреждания, от другата видяхте синдикатите, работодателите, енергийния бранш, защото има и много проблеми в енергетиката, които трябва да се решават. Проблеми от десетилетия, както и проблема с ТЕЛК. Наследени проблеми. И особено за топлоелектрическите централи, да почна от там. Безумните договори, които са сключени, и сега се чудиме как да ги оправиме, а те не могат да се оправят. 3 часа, това сме говорили. Съответно с майките, с цялото ми уважение към тях, през цялото време съм се отнасял с уважение, и те се отнесоха с уважение, защото приеха извиненията. Ядосаха ме днеска малко депутатите за това, че едните пари сложени на едното място, а другите сложени на другото място. Ние ясно поехме ангажимент за този бюджет със 150 милиона повече да има за хората с увреждане. И втори ангажимент, социалния министър, заедно с майките, национално представителните групи, които са 16 или 17 на брой, да ги разпределят правилно, да ги разпределят така, че до всеки един човек в затруднено положение да има тези средства, които вече надвишават 1,5 милиарда. И в един момент от решен проблем, разбрали сме се, днеска и вчера става скандал. И се налага по нощите да се събирам и да се уточняваме, че всъщност това, което сме поели като ангажимент, е свършено. Да се надяваме, че парламентарната група на ГЕРБ в следващите 1-2 дена ще изпълни ангажимента, който ясно чуха, че съм поел, а голямата част сме си я свършили, защото парламента вече прие преди малко и ги сложи на едно място, за да са видими тези 150 милиона повече, което съм поел като ангажимент. От тук нататък можем да си бъдем и полезни с инерцията, която и с гражданското доверие, което имат тези не уж кресливи жени, както... Да. Моля? Да. Тези дами, да го наречем. А именно, дали парите, които огромни пари се изливат в ТЕЛК, навсякъде отиват точно до мястото и до човека, където трябва. Дали няма злоупотреби, а това, което всички знаем, е, че се прави. Така че с Министерството, това, което съм възложил, първо съвета Томислав Дончев ще го оглавява, за да може да координира действията и на социалния, и на здравния министър. Бавно, като казвам бавно, това означава да не се предопределя, се направят необходимите стъпки и да се проговори с гилдията, за да не изкараме пък другите на протест. Действително има места, откъдето и всички ги знаеме, но поради една или друга причина, в случая не е и корупционна, да не останете с грешно впечатление, но нямаме достатъчно увереност и сила да ги решиме. И затова с тяхна помощ, повтарям, да се обясни на обществото за какво става въпрос, за да можем да предприемем и тези мерки. От тук нататъка, аз за протести с тях никога не съм говорил. Дали да правят, дали да не правят, дали да продължават или не продължават. Това, което съм поел като ангажимент, като правителство и съответно парламентарна група, сме го изпълнили. Остават ни още тези няколко текста, които се надявам след като са тук и Менда и
колежката и Светла, ясно, че са чули указанията. Така че се надявам, след като приходните агенции, борбата с корупцията и контрабандата даде възможност толкова много пари, над 5 милиарда, да се дадат в различните системи с новия бюджет, сега упражниме съвместен и граждански, а и на службите, съответно, контрол върху начина, по който се разходва. Защото самите те казват, да, парите, които са преоставени, са достатъчно много. Ако отидат при всяко болно дете, което има нужда, те ще са много повече дори, ако не се открадват от фалшивите телко. Така че тук, само по тази тема, за да не ги обвинат и тях в нещо, сме се разбрали да бъдем партньори по темата телко. Нещо нередно? Точно така. Точно така. И това е огромният проблем. Пожелавам ви приятна вечер. На парламента успешна работа. Ние продължаваме тук с другите теми. Толкова колкото за вас не съм се извинявал никога. Добре. Благодаря ви. Къде се виждаме? Довиждане!